Риболовът с въдица има най-различни разновидности – на плувка, на дъно, с блесна или изкуствена муха. Трофейна риба може да се улови, когато си запознат с техниките на шаранджийския риболов. Божидара е момиче на 15 години и решава да практикува именно този спорт. За няколко месеца усилен риболов на кисимови дупки, тя успява да се пребори с доста големи амури, както и трофейни шарани. Гледайте филма «Момичето с борбените амури» в предаването с въдица в ръка, само по Хоби ТВ.